Смисъл бейсик балканска пица. Извинявай, но този кърфил прилича на ухото си. Завършила актьорско майсторство, актьорски клас в Испания, какво там образование. Завършила съм същата професорка, която е Пенелопа Кронос завършила. Тя просто е завършила една година преди мен. Да, но просто аз имам един проблем фонетичен Да. който за съжаление никъде не можех да се лансирам нито в киното, нито в театъра, най-лече в театъра. Имах голямо желание. Един така голям режисьор, продуцент като Педро Алмодовар. Аз съм имала, честа. Иван, спри! Ще дойдеш ли да гледаш? Лейла. Любов и справедливост. Лейля ли се казваше филма? Милата ми лисичка. Тук не се вижда особено. Седи. Намисли сега. Доли да гледа. Ще го решим. Всичко ще се нареди, бъди спокоен. Ето, това си ти. Момиче, ти си голяма работа. Наистина си оцелила. Сега трябва да изпочето ти. Последно лято се казваше филма. Да, последно лято. Аз друг филм познах.